love from you, и каза, може да получа малко любов от тебе, and you have no energy, no enthusiasm вие сте вече без енергия, без ентусиазъм, to love your child, дори да покажете обич към собственото си дете. you may say something to the child И може да му кажете нещо, by which the child may feel, oh, mama or papa doesn't love me. което да накара детето да мисли, че то не е обичано. Again, we transfer our ill feelings to the child. И по този начин ние прехвърляме нашите недобри чувства към детето. So, imagine in how many multifarious ways we affect our life and our family life. Така че може да се представите по колко много начини ние може да повлияем негативно. So these are all the several reasons how a personality becomes conditioned, controlled, contracted. И това дава представа по какъв начин нашата личност бива подложена на ограничение и на контрол. Now we come to the third aspect. И сега идваме до третия аспект. As how we can be free from this kind of problems. Как ние можем да се освободим от тези проблеми. So, to be free from this kind of problems, we need to know as how to go deep into our self, real self. И решението е ние да отидем дълбоко в нашето вътрешно себе. How can we go deep into ourself? Възниква въпроса как може да се постигне това. So that is why in the morning we gave that meditation Сутринта ние направихме една медитация, to tell ourselves за да можем да си кажем every cell and molecule of your body in the harmony of pure energy itself. За да си кажем, че всяка клетка и молекула е изява на безкрайната хармония. It is infinite luminosity and beauty itself. Че тя е проява и на безкрайната светлина и красота. It is infinite pure love itself. Че тя е самата безкрайна любов. It is infinite pure intelligence and knowledge itself. На безкрайната интелигентност и познание. It is infinite bliss itself. И на самото блаженство. So, this way of being in oneself Така че усещането, че човек е себе си, е вътре в себе си, is the technique or method един възможен метод to free ourselves from all conditionings, за да освободим нашето себе от всякакви условности и control and contractions. контрол и свиване. So you may call this method a meditation. Може да наречете този метод You медитация. can call it by any name, no problem. Или каквото друго име пожелаете. Now we may say it's an imagination. Човек, разбира се, може да каже, и това са разни въображаеми неща. Everything in this world is nothing but imagination. Всичко в този свят е всъщност някакво въображение. You take for example, you may say someone is loving me. Може да се каже, че да, някой казва, че ме обича. You try to analyze whether that someone is loving you really or not. Но ако решим да се захванем с това, дали той наистина не обича или не, In how many ways the personality differs from you. и по колко много начини личността всъщност е различна от вашето себе. If the personality differs from you, immediately we say, I don't like. Ако става дума за личност, която е различна от вас, вие автоматично не изпитвате обич към него. When you say, I don't like, where is love behind it? Когато ви усетите, че има привлекателност и вие заобичвате, Love means liking. Love means Liking. Защото любовта това е основно харесване. So, it is here in this method,
it is not imagination, it is being in reality. Така че при този метод не става дума за нещо въображаемо, а това е да бъдем в реалността. So imagination belongs to what is called manifest world societies or whatever it is. Въображаемото това е сред нещата, които се изявяват в обществото. So here in this method, it is being in reality. В този метод ние се потапяме, ние се намираме вътре в реалността. So when you are in this reality, automatically all the contractions are eliminated. И когато ние сме вътре в реалността, всичко това, което ни стяга, вече ни освобождава. You start feeling a kind of inner harmony and inner peace. Вие започвате да изпитвате вътрешна хармония, вътрешен мир. So this inner harmony and inner peace И това усещане за вътрешна хармония и мир expresses itself as love. се изявява именно като любов. Love is intelligence. Любовта е интелигентност. Intelligence is the power to get us concentrated, Интелигентността това е нашата сила да бъдем концентрирани, to know what to do, when to do, how to do, and all that. да знаем какво да правим, как да го правим и кога да го правим. So it is the method to be progressive. Един метод за да носи преуспяване. So instead of imagining the manifest, unreal situations, objects, and all that, why not imagine what is real? И вместо да визуализираме, въображаваме неща, не е ли по-добре да се заемем с това, което е реално? So when that inner harmony and inner peace starts generating in your personality, И когато вътрешната хармония и мир започнат да се натрупват в вашата персоналност, you become an attractive personality, вие самия се превръщате в привлекателен човек, a loving personality, в обичащ човек a lovable personality. и човек, който е обичан. So it is this personality what is called total personality. И т.е. в човек, който наричаме завършена личност. So it is for this reason we need to go deep into ourselves. И по тази причина ни трябва да отидем навътре в себе си. If you are attracted towards the manifest world forces, Ако вие сте привлечени върху изявлението, върху външните неща, we become stressed, ние неизбежно ще бъдем подложени на стрес, we become nervous, ще станем нервни, we lose our intelligence, ще си изгубим интелигентността, we lose our power of concentration, ще си загубим силата на концентрацията lose all our potentialities. и ще изгубим всички потенциални възможности, които са ни се отворили. Now, the method that I've been explaining to you Метода, който ви обяснявам, is universal method. един универсален всеобщ метод. You can't attribute this method to any religious tradition or understanding. И той е съвместим с всяка религиозна традиция или разбиране. So it is the science of life. Това е всъщност науката за живота. So the science of life Така, науката за живота does not depend on religion. не е поставена в зависимост от Religion in reality has to explain us the science of life. Всъщност ролята на религията е да ни обясни науката за живота. So if religious understanding goes on conditioning, controlling, contracting us, Ако религията само не води до условности, до ограничаване, до контрол, it may lead to any kind of problems in life. тя ще ни доведе до всякакви проблеми в живота по-нататък. As we see it in the present day world.
Както впрочем, добре се вижда всичко това в съвременния свят. Why should we not be free from all those problems? А ние трябва да се освободим от всички тези проблеми. Many of these ideas are brought about in that book. What is the title of the book? Vedanta and Yoga Vedanta. Meditation, the spiritual life, according to Yoga Vedanta. You have changed the title. Actually, I wanted the book to be Courage to Be. Докато книгата, процеса на издаването на книгата, всъщност първоначалната идея за заглавие коража да бъдеш, коража да живееш, е придобила сегашното название на книгата. Anyway, the title of the book is not important, but the contents are important. Това, разбира се, не е същественото, съдържанието е важното. So all these ideas you find in the book. Всички тези идеи вие ще ги намерите в книгата. I am not saying this, that you should buy the book. Не искам да правя ефтина реклама, да казвам да се непременно книгата. If you find it useful for you, you can buy it. Ако откриете, че тя ви е полезна, вземете си я. Forget about everything totally. Ако не ви харесва, пък забравете. This is how generally what is called Vedanta science goes to tell us. Това е, което Веданта иска да ви каже. Here, this is what I know, what I understand. И това е, което аз съм разбрал, това е позицията, на която стоя. If you like it, ако ви хареса, if you are convinced, ако разлучи убедително, you accept it, ако е приемате, otherwise totally forget it. тогава използвайте. Ако не, забравете. There is one text called Bhagavad Gita. Има един текст, наречен Bhagavad Gita. In the text, only 4 yogas are explained. И в този текст само 4 йоги са споменати. Now, at the end, there is one phrase which tells us. И накрая има една фраза, която ни казва. Now, this is all what I have known. Това е, което е известно. This method has been experimented. Този метод е бил експериментиран. If you feel like accepting it, accept it. Ако ви допада, приемете го. If you don't feel like, you can reject it totally. Ако не ви харесва, отвърнете го тотално. Or if you want to accept partially, accept what you like. Ако пък само частично го приемете, приемете това, което ви харесва. Be free. Но бъдете свободни. Freedom is your choice. Свободата си е вашият избор. So in the same way, freedom is your choice. И съответно, вие също сега имате право. So in the short period, I try to explain the essentials or essentialities of life. И така накратко се опитвам да обясня каква е същността на живота. Now it is left up to you. И предстои вие съдите. Also now we are free to ask any questions. Да решите какво приемете и съответно да задавате всякакви въпроси. We have another 15 minutes. So, имаме порядъка на 21 минути за задаване на въпроси, за получаване на отговори съответно. Така че имате думата. Сега е момента да се задавате въпросите. Кой е по-добрият начин за търсене на вътрешното аз
в тишина и спокойствие или в ритъма на мантра. What is the best way to find our inner self? Staying in silence or when we're in the rhythm of our mantra? Yeah. Now, what is called silence, it should be inner silence. Когато става дума за тишина, тя трябва да бъде вътрешна тишина. You must have observed. You may not be talking, but then you go on talking in the mind. Защото вие може да не говорите на глас, но да тече някакъв разговор вътре в главата ви. Talking in the mind also demands a lot of energy, mental energy. На този разговор вътре в главата ви, той също може да изисква много енергия и да изтощава. Talking in the mind means you are swept away in many ways. И той може да ви отнесе настрани по най-различни начини. So it is to control that agitation of the mind. И за да може да контролирате възбудата на ума, the mantras are very useful. за тази цел мантрите могат да бъдат много полезни. The definition of mantra is this, Дефиницията на мантра е, which helps us to cross over from agitative ocean of life. нейният смисъл е, това е средството, което дава възможност да прекусиш океана на живота. The ocean is always agitated, means waves come up one after another. И океана е винаги развълнуван, вълна след вълна. The mind also is compared to an ocean. Умът също е сравняван с океан. The thought waves come up all the time. И мисловни вълни непрекъснато идват една след друга. So what is the technique of controlling it? И възниква въпроса с каква техника може да се контролира това. It is through the mantra. И това е, например, мантрата. Mantra means the vibration. Мантрата означава вибрация. Vibration of infinite reality. Вибрация в съзвучие с безкрайната реалност. Expressing itself as sound vibration. Безкрайната реалност се изявява по този начин, чрез звукова вибрация. Take for example, Om. Например, Ом. It is not human created sound. Това не е звук, който е създаден от човеците. It is the expression of infinite reality. Това е изражение на безкрайната реалност. So, from all other sound manifestations have come up from this single sound vibration. Всички други звукови изяви проистичат от този първичен звук. So, when we repeat this sound vibration, original sound vibration, Когато тази първична звукова вибрация бива повтарена, automatically every cell and molecule of our body автоматично всяка клетка и молекула на нашето тяло starts vibrating according to the vibration of Om. започва да вибрират в съзвучие с вибрацията на Ом. Also, Om is the expression of life force. Ом е изява също така на жизнената сила. So, when you go on repeating it, И когато вие продължително време я повтаряте, it manifests itself as the pure energy. тя се проявява като чиста енергия. So, the pure energy eliminates all the negative energies. И тази енергия може да елиминира всички негативни енергии. In reality, the negative energies, they create all kinds of waves in the mind. Негативните енергии са способни да създават най-различни видове мисловни вълни в нашия ум. You may ask me what are those negative energies? И възниква въпроса, какви са тези негативни As I енергии. said, in us there are tendencies. И ние си имаме тенденции. Those tendencies get connected to the world forces.
И когато тези тенденции се съединят с силите действащи в there света, is interaction. тогава възникват проблеми. So due to interaction, the world force dominates your mind energy. Поради взаимодействието между тях, силите действащи в света започват да въздействат на нашия ум. So what happens is that the mind goes towards the world force. И тогава ума ни тръгва след силите действащи в света. So in the world force there are variations. Там, разбира се, има вариации. Now this, next moment another one. От един момент до следващия. There is excitation. Възникват възбуди. There are what's called all kinds of cruel activities. Всякакви видове жестока дейност. Hatred, animosity, Омраза, противопоставяне, jealousy. ревност. So these are all negative forces. Всичко това са негативни сили. So it creates negative waves in the mind. И всички те водят до негативни вълни в нашето Whereas съзнание. the mantra is the harmonious wave, energy. Мантрата е един хармоничен път на енергията, It eliminates all these negative forces. който може да елиминира всички тези негативни сили. Helps you to remain in that harmonious, peaceful state. И той ви помага вие да останете в това хармонично и мирно състояние. That is why I'm sure many of you have known what is called yoga the Patanjali. Вероятно всички вие знаете за йогата на Also it is Патанджали. called Raja Yoga. Също това, което се нарича Раджа йога. So that is the one question raised. The mind is uncontrollable. Съществува, възниква такъв въпрос, умът от една страна е неконтролируем. How can we control the mind? И как тогава ние бихме могли да го контролираме? The first reply that is given, Ishvara Pranidhanatva, devotion to Ishvara, God. И първият възможен отговор, който се дава, това е преданост към личностния Бог Ишвара. So how that Ishvara is addressed? И как ние трябва да се обърнем към него? It's Om. Именно чрез Ом. And the reply given is that Pajjapa Tadartha Bhavana. Repeat the mantra and reflect on the meaning of the mantra. И препоръката, която се дава, правете чапо, т.е. повтаряйте мантра и мислете върху същността на тази мантра. So it is the vibration, it is the energy, it is the power of the mantra that calms down the agitation of the mind. Така че божествената енергия, тя е свързана с мантрата, която въздейства на ума ни. You may say there are different kinds of mantra. Има различни видове мантри. Are all the mantras are useful? Те са полезни. Yes, all the mantras are helpful. Всичките носят полза. They create you positive energy. Те създават позитивна енергия. They bring about inner harmony and inner peace. Носят ни вътрешна хармония и мир. It brings about a kind of inner intuition. И довежда до развитието на един вид вътрешна интуиция. Means in pure intelligence. И на чиста интелигентност. So this is how the mantra and mantra power works in every personality. Така мантрата и силата, свързана с мантрата, работи вътре във всяка личност. Съвместими ли са всички видове мантри с главните монотеистични религии? Is there compatibility of all the mantras with
all monotheistic religions. Monotheistic religions like Christianity, Judaism. Yes. Now the problem is that in the Vedantic tradition, mantra is a special science. В традицията на Веданта мантрите са специални знаци. Now, take for example, in the Christian tradition, Тоест това е вид обект на специална наука. in the Christian tradition, take for example, I am the sinner. See here, the concept of sin contacts the personality. Докато в християнството, например, има концепция за че човек е грешен и това води до известно ограничаване на личността. It's not to criticize what is called the Christian tradition or whatever it is. Аз нямам намерение да критикувам християнската традиция. The whole concept behind this concept of sin. Но концепцията, която стои за представата за грех, The concept of sin contacts the personality. Тази представа до някъде вече ограничава личността. We make our personality a pitiable personality. И човек започва да се самосъжалява. And because of that pitiable condition, we are not given the direction to go forward. Това състояние то се използва, за да се даде насока за движение напред. See, if you have examined, the mind needs opening up. Нашият ум изисква преди всичко да се разтвори, да разшири обекта си, not anything that contracts. А не да се бива ограничен и да се свива. If you know, contraction is death. Защото свиването е един вид смърт. Expansion is life. Разширението е живот. So we need that kind of power and force that gives us expansion and progress. Така че нашето себе се нуждае от разширяване, за да имаме развитие и преуспяване. So you may say, yes, we are all born with what is called original sin. Да, може да кажете, че всички ние сме родени с първородния грех. No, there is no original sin also. Но аз не считам, че има изобщо такова нещо като първороден грех. See, everyone is born to this earth. Всеки е роден на тази земя. With a rare gift. С един много рядък подарък. It's a gift of life. Това е подаръкът на живота. So that's why in the beginning itself said, being born as a human being is a rare gift. Защото буквално така се казва, да се роден като човешко същество е рядък подарък. Instead of knowing what is this rare gift, how to make it useful, should we be, contracted, conditioned by the concept of original sin. Защо трябва ние да свиваме представата за себе си, да се чувстваме смачкани от представата за първородния грех? По-скоро ние трябва да изучим какво представляваме ние. Otherwise, take for example, in the Bible, Например, в Библията God alone was. беше само Бог He desired to be multiple. и Desired to be multiple. той е решил да се умножи. Multiple means we are all his expression. Тоест да се самоизяви. Everything that is created or manifested, it is expression of that reality. Всичко, което е създадено или появено, то е форма на изява на тази върховна реалност. Is there any sin? И къде има място за грех в God's expression. So all this concept, it is human created conception.
И това е концепция създадена от човеците. So why should we give importance to the human creations? И защо човек трябва да отдава такова значение на неща, които са създадени от човеците? So the biblic teaching tells us, you have to connect yourself to this reality, God reality or whatever it is. Библията ни учи как ние да се свързваме с божествената реалност. So this is where, when we accept a mantra, we must know the meaning of it. Ако ние приемем някаква мантра, ние трябва да сме наясно какъв е нейният смисъл. We must know as how it is effective to our personality. И какъв е нейният ефект върху нашата личност. That is why Patanjali, when he tells us tajjapa, tadatta bhavana, repetition of the mantra and reflection on the meaning of that mantra is an important factor. И затова Патанджали говори за повтарянето на мантра и за размишлението върху нейния смисъл. One question more, please. Maybe it's not in the Vedanta tradition, but now all the sciences focus over the heart, because the heart is probably our original brain, because it's most powerful, the brain, like electromagnetism, and receive and react, and the signals from the life, internal, external, first, not the brain. So now one tradition asks us to feel and to think through the heart, balancing mind and heart, but first to be the heart. And second, going deeper in ourselves, practically expanding our consciousness or personality. Can we ask to integrate the higher part of ourselves inside? This is what you think. Yeah. Български също. Български. Да, сега е на флux. Добре, първото беше, че всъщност в момента и науката казва, че сърцето е по-мощно електромагнетично, първо реагира на стимулите от външен и вътрешен свят и че трябва да се научим да мислим и чувстваме през сърцето, като не забравяме мозъка, да го подчиним на този тип и всъщност балансираме двете. А другото, дълбоко слизайки в нашето вътрешно аз, разгръщайки себе си, не трябва ли да интегрираме по-горните части от самите нас, канейки ги в тази разширена цялост, която сме? Yes, you are right. Now, what is called heart? It is love. Това, което е сърцето, това е всъщност любовта. That's why I said in the beginning itself, love is an important aspect of the life. И любовта е, може би, най-важният аспект в живота. The entire life force is nothing but the expression of love. Нашата жизнена сила е една изява на любовта. When we go to the second aspect of infinity, that is intelligence, you may say head. Вторият аспект е вече интелигентността. So the love expresses itself as intelligence. Любовта може да се изрази като интелигентност. So these two forces, they direct us to the right direction. И тези две сили не насочват в правилната посока. So that's why during our talk, I said, head and heart are to be combined together. И затова ви казах по-рано, че главата и сърцето трябва да се обединят. So it is the combination of these two that brings the success or progress in life. И това е, което ще ни даде успех и прогрес в живота. Also, we may practice any method. Вие може да практикувате всеки метод. Behind any practice, there is love, heart.